Думата Аум е свещенна, останала от една възвишена култура. Аум, Амен, Амин, Ом е една и съща дума с много мощно въздействие, с много мощно значение. Целият всемир си служи с нея. Ако често я произнасяте, дори и несъзнателно ще опитате силата й. Аумен, Амин, съдържа всичко в себе си. Това упражнение изразява полетът на човешкия дух, вечния му устрем към висените.